can dead wood tell us about hurricanes? How can ice give us information about volcanic activity? What are geologists still searching for in the Grand Canyon? Questions answered in Earth Investigated, tonight at 9 on National Geographic Channel. Вторият най-голям източник на емисии е паркиран точно до домовете ни. Колите произвеждат почти 20% от емисиите на парникови газове. Проблемът с емисиите от транспорта е най-належащ в развиващите се страни, особено в Китай. Покачването на богатството отвори пътя към много от облагите на живота в средната класа. Като собствена кола. Броят им е поразяващ, както и на емисиите. 14 000 нови коли се качват на пътя всеки ден. Не мисля, че можем просто да кажем на китайците «съжаляваме, но трябва да спасим бъдещето на планетата». Богатите страни трябва да поведат борбата и да ограничим нашите емисии много по-драстично, за да позволим някаква свобода за растеж в по-бедните държави. За да задържим затоплянето под критичния праг от 2 градуса, трябва да ограничим 7 милиарда тона емисии на парникови газове годишно. Отвояването на ефективността на горивото на всички коли ще спести 1 милиард тона. Но ще са ни необходими още милиарди от въглеродния отпечатък, за да сме в безопасност от 2 градуса нагоре. Те изглеждат като гигантска армия роботи, която марширува през пейзажа. Вятърната енергия и вятърните мелници датират от хиляди години. С днешните технологии една вятърна турбина може да захранва около 300 къщи. Това е 100% чист и възобновяем източник. Но вятърната енергия не е универсално решение. Горивото е безплатно, но поддръжката не е. Имаме доста проблеми с съоръженията. А и разбира се, природата натиска копчето за включване и изключване. В глобален мащаб ще са необходими повече от 2 милиона вятърни турбини, за да заменят топлоелектроцентралите на въглища в света. Основното решение може да е на хоризонта. Международен екип от физици вече е започнал, като опитва най-великото от всички технологични решения. Ядреният синтез. Те строят реактор на основата на най-добрата електроцентрала в Слънчевата система. Слънцето. Впрягането на тази сила може да означава буквално неограничен и самоподдържащ се източник на енергия без каквито и да било парникови газове. Тази енергия осветява Вселената, задвижва повечето звезди във Вселената. Ние се опитваме да имитираме същия процес на Земята и да използваме тази енергия за производство на електричество. Няма да е лесно. Заради използването на летливи газове, инженерите не могат да работят директно върху ядрото на реактора. Те разчитат на робот от ново поколение. Един от най-умните и способни изобретявани някога да работи при такива екстремни условия. Ядрото на реактора ще бъде близо 10 пъти по-горещо от Слънцето. Мощно магнитно поле ще задържа супергорещата плазма и няма да й позволява да се разтопи през стените на реактора. Дори да проработи, за което няма гаранция, реакторът няма да произвежда електричество за търговски цели поне през следващите 30 години. Колкото и амбициозен да е проектът за реактора, той все пак изглежда реалистичен. Представете си открития космос, пълен с огромна флотилия от огледала.
Един изследователски проект пресмята, че 1 милион огледала с диаметър около 1 метър може да блокират достатъчно слънчева топлина, за да охладят Земята. Няма полза да седим и да се надяваме някой да изобрети фантастичен нов източник на безплатна енергия или слънчево огледало, което да отразява лъчите, за да поддържа температурата. Трябва да действаме с това, което разполагаме, и да го направим в рамките на 10 години. Световният глад за енергия не може да бъде заситен. Нашият въглероден отпечатък е потресаващ. Растейки, глобалното затопляне се ускорява. В един момент климатичните промени ще заживеят собствен живот. Тогава глобалното затопляне ще излезе извън релси. Въпросът е сега, когато знаем за него, какво ще сторим? Дори и най-ужасяващият сценарий от плюс 6 градуса не означава край на живота на Земята. Но след такова екстремно глобално затопляне, планетата ще бъде коренно различна от това, с което сме свикнали. Колко зле може да стане ли? За сега, най-големите умове на Земята са единодушни за две неща. Те просто не знаят и се надяват никога да не разберем. Преводач Бойко Благоев, консултант доктор Борис Николов, Институт по зоология при БАН. Текста четоха артистите Лидия Ганева, Манол Къков, Марин Янев. Тон режисьор Иван Драголов. Режисьор на дублажа Петя Силянова. Студио Медиалинк.